На официална церемония в Дома на Европа в София бе награждаването на конкурса Дърво с корен 2017. Две бяха номинациите в конкурса за секвоите. Едната от туристическо дружество Осогово Кюстендил, а втората е под формата на репортаж на журналиста Живко Константинов. Дървото победител ще получи диагностика с препоръки за подходящи грижи от Асоциацията на арбористите в България. Секвоите в местността Ючбунар при село Богослов, община Кюстендил, ще представят България в международния конкурс Европейско дърво на годината 2018. Конкурсът възниква през 2011 година и протича чрез онлайн гласуване. Включени са дърветата, победители от националните конкурси на държавите участнички в инициативата. Церемонията по награждаването се организира традиционно в сградата на Европейския парламент с присъствието на евродепутати, членове на Европейската комисия, участници от националните конкурси и други гости. Гласуването за конкурса Европейско дърво на годината ще започне от 1 февруари до 1 март 2018 година. Христо Абаджиев, председател на туристическо дружество Осогово, град Кюстендил, сподели, че оценява идеята за номинация на дърво с корен, защото дърветата са част от заобикалящия ни свят. Те са част от бита ни, от социалния, емоционалния и духовен живот на човека. Някои от тях имат историческо значение, други са свързани щастливи или трагични събития. Много от тях крият истории и съдби, които си струва да се знаят. Ръководството на туристическо дружество Осогово, град Кюстендил, благодари на всички, които оказаха подкрепа и им пожелава да продължат да бъдат активни ценители и пазители на природата. Те изразяват надежда нашите секвои да спечелят и конкурсът Европейско дърво 2018.